Ръчето. Човек, той там мотор не може да мина. Той да разкарал. Не знам какво ще ми. Аз ви пробвам. Ама няма ли човек, момче, цялата му кола стана на газ. Виж му колата, какво се прилича. Отпредна, чупена от там на дружина. Дайте малко да лага. Тяло пройда. Не може да стигне, те прижава. Да не се оттървеш едното. Не е работа ти. Само лекичка. Не е работа, врече. Върчето не дам, бе. Чакай, Много хубаво винто. Ръкеш, ама дават и на масата полицейски.